Животът обича непушачите. Национална кампания срещу тютюнопушенето. Кампанията се реализира от Министерство на здравеопазването в изпълнение на проект «Информирани и здрави» по оперативна програма «Развитие на човешките ресурси». Всяка година близо 650 000 граждани на Европейския съюз спират да пушат, защото умират. Как става обикновено? Ти си купуваш цигари. Цигарите си купуват теб. И после вече е късно. Но си длъжен поне да опиташ заради себе си. Заради най-близките си хора. И ще бъде велико, когато един ден се чуеш да казваш: благодаря, но ги отказах. Дойдох тук да изпуша последната си цигара в живота. Ето в тази градинка пропуших. Да ме питате защо? Не знам. Просто тогава беше тарикатско. Мислех си, че съм голямата работа, че мацките повече ще ме харесват. Днес вече е демоде. Готините хора не пушат. Но не всеки има волята да ги откаже. Аз съм от късметлиите. С Богом, бейби! Преди време ми открих астма. Една сутрин се събудих и си казах: днес отказвам цигарите. И така вече 4 години. Пробвах се да се излъжа с електронна цигара. Все едно е да излъжеш Шварценегер, че Калофер е Калифорния. Трудна работа, брате. Трудна. Тютюнопушенето е един смъртоносен навик, който всяка година убива в България около 15 000 българи. По последни данни, 40% от населението в България са пушачи. Той е смело може да кажем, половината българи пушат, като естествено има различия по възрастови групи, по пол. Мъжете са по-големи пушачи, повече пушачи, жените по-малко. Но напоследък се оказва, че по отношение на младите хора, момичетата почти настигнаха момчетата по тютюнопушене. Тютюнопушенето е свързано с редица много сериозни заболявания. С сърдечно-съдови заболявания, инфаркти, инсулти, с белодробни заболявания, с злокачествени новообразования, с различни локализации, но най-вече на белия дроб, на хранопровода, на гръкляна, на устната кухина, също така злокачествени образования на вътрешните органи, не само които са свързани с дихателната система. Аз съм на 72. Може да се го каже, че от 20 годишната си възраст до към 60 и некоя се съм пушил. Колкото се може най-много, това съм го правил. И бех така доста задръстен, значи не можеше да се диша. Но въпреки това си пуших. Един ден моят тъст получи кръвоизлив на белия дроб. И жена ми не беше добре и аз поех ангажимента да го вода по болницата. И в белодробното го настаних всичко. Ми направи много силно впечатление. Всеки ден по един умираше. И мога да ви кажа, че се отказах от страх. Ако мога да се обърна към аудиторията. Аз все пак съм на 72 години. Искам да ви кажа, че и като мъж съм добре. Благодарение на спирането на цигарите. Преди пушех по цяла кутия на ден. Дори между цигарите запалвах по цигарка. Но започнаха да ме болят гърдите, да се задъхвам. Като се видях снимката на белия дроб, си помислех, че е черен. Един път така се закашлих, че детето ми вика: тате, не искам да умреш. Направо ми се скъса сърцето. И като се замисля защо, няма смисъл от това тровене. Да, ама като не пуша, се изнервям. Креща на жената, на децата, на колегите в работата. И плюс това, ако ги спрат изведнъж, ще надебелява.
Винаги съм се впечатлявала от самочувствието на пушачите, когато съм разговаряла с тях, от това, че всичко знаят за вредата на тютюнопушенето. И като че ли винаги са бягали от тази тема. Аз искам да им кажа обаче, че наистина шега с тютюнопушенето не бива да става. Над 4000 токсични вещества в цигарения дим, който поемат пушачите. 60 от тях са канцерогени. Аз винаги съм казвала, че пушачите са егоисти. По данни на Световната здравна организация, от горящия край на цигарата и от дима, който е издишан пушача, се съставя така наречения страничен дим. А страничният дим съдържа многократно пъти повече токсични вещества, отколкото основния дим. Нали разбирате, че пушача бива както активен, така и пасивен? Психологическите методи са точно както и при другите зависимости. Единият е работа в група, по-точно групова подкрепа, групи за взаимопомощ, където хората споделят своя опит, споделят мъченията си по време на отказването, обръщат се към своите така наречени спонсори, които им помагат да се преборят за момента с пристъпа на потребност. Нещо като личен лекар за душата. Обикновено това е човек със същата зависимост. В случая тежък пушач, нали, ако говорим за такова нещо, който вече се е справил с това. Други е индивидуалното консултиране, което също е пряко свързано с общуването на човека, с неговите стресове, с способността му да сподели какво изпитва в момента, да приеме съвет за отвличащо действие. Те са страшно много. За да се пребориш с пристъпа на желание да запалиш, едни мили и добри хора, които пишат брошурки, са отбелязали повече от 50 неща, които можеш да направиш. Като се започне от това да изпиеш чаша вода и се завърши с това да целиш с дартс, нали, центъра на мишена, което малко да разтовари напрежението. Не забравяйте, че това е зависимост. Както наркомана смята, че всеки срещнат притежава онези 5 лева или 20 долара, които са за неговата доза, точно така пушача смята, че никой не може да го отдели от неговата цигара. Това е също такава зависимост. Вие вече сте чували, предполагам, за това, че тя е точно толкова тежка като преживяване, като хероиновата. Разбира се, не става веднага. Спирах ги, почвах ги, но накрая успях. Дъвках дъвки, лепих лепенки, ама те май само помагат, ако ги залепиш на устата. Докторите ми казват, че те ме плашат, ама ще умра. То човек и така се някога ще умре. Има ли значение от какво е? Статистиката сочи, около 2% от пушачите успяват да се откажат сами със собствената воля. Останалите обаче имат нужда от помощ. Кое е особеното? И какво забелязвам от моята практика? Че хора, които са отказали сами цигарите, в по-късен етап развиват късни абстинентни прояви. Веднага ще посоча пример. Човек отказал цигарите, след 2 месеца казва: аз се разболях. Тръгва по лекари. Защо? Затова, защото получава сърцебиене, виене на свят, правят му кардиограми, правят му ехокардиографии, изследват мозъчната функция, оказва се, че той е здрав, т.е. няма заболяване, а той не се чувства добре. Оказа се, че с 5 таблетки успя да си реши проблема. Тоест, този човек е страдал от късен синдром на отнемането, тъй като той е лишил своя организъм от никотин и не е получил помощ на време. На колко години бяхте, когато започнахте да пушите? На 17. На 16. По колко цигари изпушвате на ден? 15, може би, кутия. 30, когато съм нервен, изпушвам и по 40. А първата цигара колко минути след събуждане я запалвате? Като си пусна кафето. Събуждам се с цигара в устата. А кои цигари са най-важни за вас? Може би тази с кафето. След храненето, вечер с уискито, всички цигари са важни за мен. Винаги, когато съм разговаряла с пушачите, съм получавала отговор от тях: кое е най-трудното за него? Отговорът е бил: най-трудно ми е да се откажа от първата сутрешна цигара. И вторият отговор е: трудно ми е да намеря място на ръцете си. Сутрин рано кръвната захар на пушачите е малко по-ниска. Те изпитват нужда и глад от първата цигара, за да задоволят това, което им липсва. Но аз в такива случаи казвам: и като станете, хъпнете една бомбона
едно парче шоколад. То ще ви бъде по-полезно, отколкото да изпушите цигара и да се опушите с всички останали 4000 токсични вещества. Имате ли някакви опасения, свързани с отказването на цигарите? Да, преди 5 години ги отказах и имах ужасяващи абстинентни симптоми. Чувствах непреодолимо желание да запаля. Получавах задух. Крещях на сина си. Изобщо не можех да се владея. Може би ще ви помогне да знаете, че моментът на непреодолимото желание да запалите цигара трае едва 6 минутки. Верно. Не може да бъде. Пикате на втората, третата минута, когато желанието е най-силно, но преминава след 6 минутки. Така погледнато не е толкова много. Но ако само седите и мислите за това как искате да запалите, тези 6 минути ще ви се сторят като 6 часа. И вие отново посягате към цигарите. Така че, ето какво може да направите да се справите с проблема. Вечерта преди отказването на цигарите, вземете ролка с широка лепенка и хубаво опаковайте цигарите. След това поставете в други 2 кутии и отново опаковайте. Това наричаме тактика на отлагане. Така се надяваме, че докато разкъсвате кутиите, за да стигнете до цигарите, 6 минути ще са минали. През това време вие ще мислите, защо правя всичко това? Не аз контролирам ситуацията, а тя отново ме контролира. Звучи логично. Все още е широко разпространено разбирането, особено след пушачите, разбира се, че цигарата е вид приятел. Цигарата намалява напрежението, помага да се справиш с проблемите, които възникват неминуемо в живота на един човек. Често пъти може да се види как хора в силно високо напрежение запалват цигари, пушат нервно, като по този начин те получават някаква релаксация. Тоест, мисленето, разбирането, че цигарата е наш приятел, който може да ни помогне да си решим проблемите, е изключително неверно. Когато вдишвате цигарен дим, вдишвате въглероден окис. Знаехте ли това? Да. Въглероден какво? Въглеродният окис блокира и стеснява артериите ви. На първо място това води до сърдечни заболявания, инфаркт и инсулт. Пушещият по 20 цигари дневно губи около 50% от достъпа на кислород до белите си дробове и до сърцето, което е голяма загуба. Цигарата съдържа над 4000 химически вещества, над 60 от които причиняват рак. Знаехте ли това? Не съм се замислил. Ще ви помоля да изборите колкото се може повече причини, поради които смятате, че е по-добре да спрете да пушите, отколкото да продължите. За моето здраве. През последните 2 седмици бях в болница. И това е за втори път. Оплаших се. Оплаших жена ми и сина ми. Особено сина ми. А приятелите, колегите предимно пушачи ли са или има и от и двата типа? И от двата типа. Имам колеги, които отказаха цигарите и се справят доста добре. Те казали ли са ви някога да спрете цигарите или да ги намалите? Никога. Но виж, жена ми е друго нещо. Жената и децата са добър мотиватор. Мъжете най-често се мотивират за собственото си здраве, тъй като определено считам, че мъжете са малко по-страхливи и тогава, когато се появят едни или други симптоми, в този си страх, съответно, те търсят помощ да отказват цигарите. Жените обаче по-скоро са мотивирани заради близките хора около тях. Аз имах пациентка, която казваше: възмущавам се от себе си, с едната ръка да давам храна на внучето си, а с другата да държа цигарата и да го опушвам. И това беше повода тя да потърси помощ в кабинета. Искам да ви помоля за нещо малко странно. Намерете голям буркан на винт, махнете етикета му, напълнете го догоре с вода. И от днес до датата на отказването искам да пускате вътре всяка огарка на всяка цигара, която сте изпушили. Искам да напълните буркана догоре с огарки и да го запазите поне 2-3 месеца. И спомнете си какво ви казах. Когато се появи непреодолимото желание да запалите,
То продължава реално 6 минути. И ви моля през тези 6 минути да вършите нещо. Това ние наричаме стратегия за справяне. Защото когато сте ангажиран, времето минава по-бързо. Част от тази стратегия за справяне ще бъде да отидете и да погледнете буркана. Можете да го вземете, да го отворите, да усетите тази приятна миризма и може би да си кажете: Ако погледна в огледалото, не виждам сърцето, белия дроб и кръвоносните съдове, обаче виждам какво вкарвам в организма си и си мисля, че е време да спра. Но цигарите изпразват и джобовете ви. Затова искам до вашия буркан с огарки да поставите и втори буркан, в който да поставяте парите, които обикновено давате за цигари. Мислите ли, че по този начин бихте спестили пари? Да. И какво ще направите с тях? Жена ми искаше през лятото да отидем на почивка в Гърция. Мисля, че ще стигнат. В последно време забелязвам, че в кабинета идват хора, които са малко стресирани в финансово отношение. И разбира се, има значение това, че се покачиха цените на цигарите. В същото време живеем в едно изключително тежко кризисно състояние и това става повод хората да търсят помощ да спрат цигарите. Много така приятно ми стана един възрастен човек, който посети кабинета ми след като беше вече идвал и направил първата визита, не пушеше, може би, около 2-3 месеца, целуна ми ръка и ми благодари за това, защото в джоба си имал вече пари. Не. Зависи от количеството, по принцип не. Даже мисля, че трябва да са по-високи. Много са скъпи. Аз затова ще ги отказвам. Да, скъпи са. Неимоверно. Аз не пуша. В смисъл, не пуша редовно, така че малко. Много малко. Много малко. Ако пуша по една кутия на ден, 150 лева на месец и отиват като нищо за цигари. Една пета, примерно. Пуша по кутия и половина на ден, от тук нататък човек може да си направи сметка. Не. Не. Да, 100% е възможно. Или поне да ги намаля рязко. Не. Верно е, че цените ме отказаха. Само като се замисля колко неща можех да си купя вместо цигари. Как така вместо? Никой пушач не мисли така. Ако трябва да избере между цигарите и храната, естествено, че ще избере цигарите. Много е важно населението да разбере, че тези текстове, които надяваме се ще бъдат приети в Закона за здравето за въвеждане на пълната забрана, не са адресирани към пушачите така, че да ги накарат да спрат да пушат. Не може със закон да стане това. Нито с наредба, нито с какъвто и да е такъв държавен инструмент. Ако човек мислено е взел решение, иска да се откаже, иска да направи нещо, но няма воля или няма сила или не му е достатъчна волята, това е една възможност при всичките тези ограничения, които се случват, да се стигне до едно трайно намаляване на броя на изпушените цигари. Истината е, че за разлика от преди 10 години, вече не може да запалиш цигара където и да е. Европа въведе доста ограничения за пушачите. Като казвам доста, имам предвид доста. Разбирам, че това е за добро, но все пак всеки човек има право да разполага със здравето си както иска, нали? За отказ от цигарите Министерство на здравеопазването е изградило национална линия за отказ от тютюнопушенето, която отговаря на телефон 0710-323. На тази линия всички желаещи пушачи могат да получат безплатна консултация от страна на психолози и лекари за отказване от тютюнопушенето. Освен това, има създадена интернет страница www.asnepusha.bg, в която могат да намерят подробна информация относно всички вреди, които крие тютюнопушенето, всички инициативи, които се провеждат в тази връзка. Първата седмица ще му е много тежко психически, обаче физически ще се почувства много по-добре. Според мен се подобрява здравословното състояние на човека най-малкото и от финансова гледна точка си се усеща. Смятам, че е абсолютно излишен проблем. Цигарите има по-приятни удоволствия в живота от тях. Положителен за всички, със сигурност. Положителен, аз лично съм ги спирал 3 пъти. Веднъж за година, веднъж за 2, веднъж за 3 години.
През 7-8 години. Ефектът е много добър. Аз вече 10 години, откакто не пуша, се чувствам много добре здравословно. Първата година и половина е напълняване. След това, чрез спорт се регулира фигурата. Но човек се чувства много по-добре, след като ги откаже. Положителен. Имам наблюдения, познати, които успешно след дълги опити спряха цигарите и определено се чувстват по-добре. Аз ги спрях при около 15 години. Ефектът беше доста добър. Веднага? Може би поне година. При всеки е различно. Горе-долу за половин година човек почва да чувства някои неща, които са към по-добре. До няколко месеца, може би. Докато се отърви от зависимостта, минават месеци. Ако го направиш за година и половина, след това нямаш проблем. Наблюденията ми са такива, че бързо всъщност, може би 2-3 седмици. При физически манипулации, каквито и да се запахтявах много лесно, след около половин година, може би година, това отшумя. Пациент с 50% витален капацитет, който отказа цигарите, след една година в ефира на една от телевизиите показа 90% функционален капацитет, което означава, че само за една година отказал цигарите, той възстанови функцията на белия си дроб. Пушещият по 20 цигари на ден ще спечели допълнително 50% кислород за своето сърце и белите си дробове за тези 24 часа. Аз си мислих, че са необходими години. Не, за това не са необходими години. След 48 часа кръвта ви наистина става по-рядка и това значително намалява рискът от инфаркт на миокарда, инсулт и тромбоза на белодробните съдове. Но ако вземете такова решение, моля ви наистина да спрете, защото от първия ден без цигари уврежданията на вашият организъм ще спрат на сегашното ниво. Всички методи, които се прилагат за лечение на никотинизма по света, ги прилагаме и у нас. Най-общо можем да ги разделим на 3 групи. Психологически, говорихме преди малко, разговор с пушача е изключително важен. На второ място са никотин заместващите медикаменти и на трето място алтернативното лечение, в което влиза иглотерапията и лазертерапията за тези, които се страхуват от обождане. Понякога ми се иска да пуша. Обаче, когато имам такова желание за пушене, веднага така очите на децата ми пред мен и това ми е като една забрана. Стоп! Аз не съм, нито съм първа младост, нито съм втора. И започнах, като вървя така, започвам да се задъхам. Сега вече нямам този проблем. Пък кожата ми е станала съвсем друга. Каквото и да се случи, не искам да чувам думата провал. Ако излезете от релси и запалите цигара, искам да я наречете поучителна цигара. Защото ако решим, че сме се провалили и си кажем: о, аз си издъних, ще започна от утре, отново. Или може би от другата седмица, или може би от нова година. Да, така се почувствах първия път. Казах си, безсилен съм и ги запавках отново. Изключително важно е ролята на семейството и на обкръжаващата го среда, работната среда, приятелската среда, в която се намира пушач. Защо? Затова, защото семейството, ако го подкрепи, приятелите, ако го подкрепят, вероятността много бързо да откаже цигарите и безболезнено е много голяма. Да речем на баща ми. Повлияваме. По един или друг начин. Поне ги намаляват. Не, тотално не. Също така и на мен не можеше да ми бъде повлияно, но аз просто ги спрях по здравословни причини. Не, пробвал съм. Винаги обещават, спират за една седмица максимум и пак започват. Трябва воля, голяма воля. Повлиял съм на доста да ги спре. Аз поне съм повлиял на 10 на 15 човека. Като му говоря колко съм против цигарите и така нататък, той малко по малко се съобразява и в интерес на истина да отказва цигарите. Цигарите се отказват с мъжка воля и женски инат. Ами аз лично се занимавам с специални техники магически, които работят върху това. Успявам доста по-добре да се справя с ангажиментите си. Физически се чувствам много по-добре, не се измарям по никакъв начин и служа обикновено за пример. Постепенно стигнахме и до най-важният въпрос. Кога ще бъде вашата дата на отказване? Няма да е този уикенд. Ще излизаме, ще ходя на рожден ден и
Може би понеделник е удобен ден. Защото съм от среща в среща. Да, може би понеделник ще е удобен ден. Чудесно. Нека да е понеделник. Ами да, така става обикновено. Ти си купуваш цигари. Те си купуват теб. Но си длъжен поне да опиташ. Заради детето и жената. Заради мен самия. Помни, че ти решаваш. Изборът си е твой, но ще бъде велико, когато един ден се чуеш да казваш: Не, благодаря, отказвайки. Всъщност и аз. Животът обича непушачите. Национална кампания срещу тютюнопушенето. Кампанията се реализира от Министерство на здравеопазването в изпълнение на проект «Информирани и здрави» по оперативна програма «Развитие на човешките ресурси». Настоящият филм е изготвен с финансовата помощ на Европейския социален фонд. Министерството на здравеопазването носи цялата отговорност за съдържанието на настоящия филм и при никакви обстоятелства не може да се приеме като официална позиция на Европейския съюз или Агенцията за социално подпомагане.